Tim Каси. Като ти ми кажеш е така, сега преди малко си направих експеримент, седат там нещо, концентрирано си режат. Да. И аз Тим, тук е сега преди рекламата и викам, готвим газ! И Светът само така... Тя не съм да я пипнеш. И се получи едно такова, те стреси. Слаб, виждам се е олял с нещо нагорещо, така че и аз и той е подскочил. Аз взех най-малката ябълчица. И Гала ме погледна строго и каза, хората готват. Ама не искам да пипаме нищо от продуктите им в кухнята преди да се сготви. Аз ги попитах три пъти. След това също. Аз ги попитах три пъти дали им трябва всички ябълки. Двата пъти не ми отговориха и на третия път ми казаха, е, вземи си, айде. Ние сме просто като ни пораснали палави деца. Като казвам деца, помните ли доброто старо време, колеги, когато хората, които ни вкарваха неща в главите, бяха единствено нашите учители. Така. Колко пъти да ти казвам аз на тебе, да. Примерно. Да. Но сега, кой ни вкарва нещо в главите? Не, най-добрият приятел на Крис Патрашкова, Илон Мъск. Браво! Знаете, говорили сме, ето сега Крис ще е доволна, говорили сме за неговата биотехнологична компания, която иска да вкарва чипове в главите на истински хора. Той вече официално има одобрение. Съответно, това нещо ще се случи. Пуснал е запитване за 10-ма доброволци да получи разрешение. Не се знае дали бройката е спазена или са му отпуснали по-малко хора. Първите подложени на тези чипове ще бъдат хора с парализа. Как се случва поставянето на чипа? Робот поставя въпросният чип, който е под формата на, представете си, 64 гъвкави нишки, всяка от които с размер по-малко този на човешки косъм. Съответно, този чип ще записва и ще изпраща мозъчни сигнали към приложение и човек реално с своята мисъл ще може да мести курсор на мишка по екран и да пише на клавиатура. Ще минат поне 10 години преди това нещо да влезе в комерциална употреба. Но ако покаже добри резултати, ще може да се използва този чип за лечение на съвсем други заболявания, като затлъстяване, като шизофрения, като диабет. Надявам се Илон Мъск наистина да е постигнал революционно откритие, което да подобри качеството на живот на всички нас. Но от друга страна се опасявам, че щом всяка една технология на този свят може да бъде хакната, ако един ден имаме, да кажем, 1 милион души на света с този чип и някой им наштрака изведнъж, примерно, да причакат Гала и да я откраднат, аз бих силно притеснен от това нещо. Да, но извън шегата, аз смятам, че това, разбира се, много дълго време трябва да мине, защото има опасност все пак при имплантирането на чиповете да бъде повредена кората на мозъка. Всъщност това е главното опасение на лекарите. Но наистина мисля, че това може да се превърне в еволюционно откритие, защото действително става дума за хора с сериозни заболявания. Тоест това е свързване на мозъка с един компютър. И да може компютъра по някакъв начин да помага и на парализирани хора, и при други заболявания, за които Жоро каза. Ето такива неща на мен ми харесва. Да, това би могло да бъде голям удар в медицината, а не както повечето хора казват, нали, ще ни чипосат и ще ни направят на работи, които да ходим и да правим каквото ни кажат. Това вече е нещо друго. Това е в сферата на шегата по-скоро, докато това, което прави, дай Боже да имат добри резултати, е нещо, което е хора, които и без това са в много тежко положение. Това е по-за парализирани хора и хора с болести. Това по-някак си го разбирам. Ние преди време бяхме говорили как чипове, за да си плащаш сметките и всякакви други изтрещели неща. Да, това е друго. Тук вече в областта на медицината. Да. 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 Да.